Здравейте! С поредния епизод на Бутонките, броени минути след края на ЦСКА Левски 1-1. Както написахме като заглавие в Диспорт, много закани, предимно от червена страна, много думкане на тъпани. Накрая матч, който обобщихме тук с Иво, докато коментирахме за радиото, който няма с какво кой знае колко да запомним в идните години. Матч, към който едва ли ще се връщаме, да даваме за пример за каквото иде. Спази се традицията, законите на дербито повелиха още веднъж, че няма значение кой какво е бил предишния кръг, кой колко точки има, кой в каква форма е, кой какви цели гони, кой с какво настроение влиза в матча. В крайна сметка, аз лично останах с впечатлението, че малко след като си размениха набързо по един гол, ще стане въпрос за тях след малко, в края на първото, началото на второто полувреме. И там някъде малко след това двата отбора като че ли си казаха, абе, окей, айде до края нещо, ако стане ще опитаме некои, ако сбърка, ама и хикс е окей. 65-та минута ми направи впечатление един аут, Густаво Сато, ама никак не бърза да вкара толката в игра. Друг път бързат, натискат, гонят победата. Сега, да, откриха се едни възможности, ЦСКА дори в допълнителното време имаше шанс за гол. Левски веднага след това пък отвърна също с шанс за гол. Босато спаси. Но общо взето бяха окей за Хикс и двата отбора. Иначе, седмицата мина под знака на цяла седмица, особено след матча с Локомотив Пловдив, въодушевени червените, къде който ме срещне. Днес бях сутринта на едно събитие, един футболен турнир за аматьори на една компания. Цяла сутрин бяхме, даже с Томислав Русев бяхме там. Който ме срещне, ако от ЦСКА, днеска ги убиваме, Ники, убиваме ги, днеска са ни паднали, размазваме ги, убиваме ги. Тие ляскарите отстрани слушат ни така, ни не смеят да се засмеят, леко тихичко се подсмихват, но в крайна сметка пък те си викат, ей, тие днес ако вземат па да ни размажат, абе, нали, Томислав и той така малко на шега, нали, дърпа сигарката, вика, сега е момента да ни биете с много. Не се получи в крайна сметка. Тези всички закани в червено, пак ще повторя, продиктувани най-вече от матча с Локомотив Пловдив, от серията на Несто Рел Маестро, от надъхващите видеа Inside Cam в съблекалнята. 2-3 седмици поред се пускат едни видеа, в който Несто Рел Маестро така пени едни готини, страхотно актьорско поведение. Евала знае така, че го прави едни готини реплики, такива като за трейлър на филм по Netflix. Жестока работа, бе. Направо Вити сряпа да еде. Плюс това, онзи ден идва новината за стадиона. Невероятна червена еуфория. В същото време сините умрела работа. Лудогорец ги бие с една кела игра, те нищо не играят последните няколко кръга. Признавам, въпреки че това в момента Томислав си записал Бутонките, си е негова работа да си анализира. За мен е игрови спад за Левски. И в крайна сметка, нищо. Някакси много от заканите в червено останаха без покритие. Сега основният въпрос, може би, който си задавате феновете, и тук няколко фена, минавайки след матча, ме попитаха, абе, защо не играхме така като понеделник срещу Локо Пловдив? И не знам, съдейки по класирането, нито Левски би трябвало да е по-добър и по-стойностен съперник, по-опасен съперник от Локомотив, нито нищо. Левски, още веднъж извинение, че се намесвам в анализа на Левски, но Левски цял матч 90% беше там Уелтън. Уелтън по лявото крило, едно и също еднотипно, опитва полея, фланг, тък, тък, тък. И нищо повече. Да, имаха повече удари във вратата. ЦСКА в интерес на истината, освен гола на Линцет, първи точен удар във вратата бе в допълнителното време. Извън гола. До гола, това беше до 90-та минута, ЦСКА без един удар във вратата, Левски с 3, после си размениха по един.
Слабичко. Слабичко, ако имаш претенции да нокаутираш съперника, да продължиш серията и смело да погледнеш към първото място. След няколко часа излизат първи и втори в класирането. Черно море срещу Локомотив Пловдив, ще се губят и там точки. Преди цялата ситуация ЦСКА бе длъжен да катурне. Днес Левски за мен в моите очи един слаб Левски. Слаб Левски бе един уелтън игра, би може взето това е. ЦСКА не успя да го катурне. За пръв път след поредица от няколко мача, в които е така скалата нагоре вървеше, днес се получи един лек застой. Опитах се така графично с ръка да ви покажа елементарно как стоят нещата с формата на Левски в последно време. Така че от тази гледна точка това са въпросите, които могат да се зададат. Дали в ЦСКА малко като цяло така червената футболна общност, дали малко не пресоли манжата с венцехваленето на Несторе Маестро, на ЦСКА. Сега, един факт, който ми направи поне на мен впечатление. Съжалявам, но трябва да го отчета. Няколко мнения срещах така в последните седмици, как видите ли, за разлика от Саша Илич, където ЦСКА въпреки победите показвало не толкова атрактивна игра, сега при Несторе Маестро вече ЦСКА показва атрактивна и нападателна мощна игра. Нападателна, офанзивна, агресивна и всички тези термини. В допълнителната трета минута на продължението, допълнителното време от съдята беше 6 минути. В третата от тези 6 минути влиза в игра бранителя Мено Кох. Вади се Шакич, който пък е с основна вина за гола. Ще се върнем към гола, защото имаше много фалби, как за два мача, два ли не, сега на Шакич. То нормално е Ел Маестро да си го хвали, той си го е довел, но страшен играч сме намерили. Окей, може би е такъв, но след малко за него. В допълнителното време влиза Мено Кох. Аз лично не мога да я разтълкувам тази смяна. Ако трябва най-първо сигнално да я тълкуваме, пази се резултат. Резултата ли се пази или пък може би е искал да се получат едно-две центрирания накрая и Мено Кох да опита при някой корнер или статично положение да се използва високия му ръст. Не знам. Но ако първо сигнал отълкуваме, да вкараш бранител в 93-та минута, това не ми отговаря на имиджа, който се създаде около Несторе Маестро в последните няколко седмици. Да видим, колкото до Шакич, тъй като и той бе така издигнат на много високо равнище. За мен е малко времето да се направи преценка за нов играч само от два мача. Как и защо изобщо какъв му е, каква му е класата, доколко се вписва в играта на ЦСКА. При гола Шакич, както има един такъв футболен жаргон, се наведе, въпреки че леко подскочи пред голмайстора на сините. Малко лошо позициониране и за Густаво Босато, който бе взел крайната третина на вратата си и точния удар на футболиста на Левски направи така, че той да не може да достигне топката. Тя влезе в вратата, въпреки че удара беше много слаб. Но преди това и центрирането бе изключително слабо, а Шахич не можа да реагира по най-добрия начин, да скочи, да пари и така нататък, и така нататък. Грешки. След това пък, да, футбола е така. ЦСКА и Линсет по-конкретно се възползваха от грешка в синята отбрана. Вратаря сбърка. Неразчетено излизане, неразчетена комуникация между сини играчи и Линсет вкара гол. Един на един. За мен е абсолютно закономерен резултат. Ако питате реално ли е и заслужен ли е Хикса, да, Хикс абсолютно заслужен. Не знам сега в момента
какво говорят двамата треньори, но за мен би било глупо някой да каже, че са изпуснали съперника и че не са си вкарали положенията и така нататък. Твърде малко положение имаше и за двата отбора, по едно дори в допълнителното време, съвсем в края на матча. Така че да кажеш, че си изпуснал матча, съперника и така нататък, не, за мен абсолютно реално и закономерно равенство в полза на многоточие, в полза на конкурентите, в полза на другите тимове, които търсят място в подножието на върха, които се борят за върха, които те първа ще трупат точки. И ЦСКА и Левски загубиха по две, но аз си гледам сега през призмата на ЦСКА. Това е целта на тези бутонки. За мен ЦСКА загуби две точки срещу отбор, който можеше с лекота да победи днес, ако е повторил играта в Пловдив. Някой ще каже, абе за 5 дни пък дали не се измориха, дали няма да дадат много два матча. Ми не, 5 дни в всяко едно първенство, всеки един нормален есенен футболен цикъл из цяла Европа по света, за мен е нормално време за възстановяване. Още повече, че Несторо Рел Местро разполага спрямо съперника с много по-богата резервна скамейка. Тук само да погледна резервния списък на Левски, имаше едно момче, Виктор Любанов. Аз не го познавам Виктор Любанов, с цялото ми уважение към него, но Виктор Любанов, Преслав Бачев и така нататък, дали не са с един, с един по-малко, 2-4-6-7, 2-4-6-8, да. Значи Левски не си попълва резервния списък с един човек по-малко, а двама от тях са Виктор Любанов и Преслав Бачев. ЦСКА, имаш Брайан Кордоба, чужденец, Мено Кох, Тибо Вион, Шопов, Жираир, Асприля, Фаетон, Асприля, че в последните 3 минути вкара и Асприля. Да, още нищо не сме видяли от Асприля с екипа на ЦСКА. Вкарай го! Не го представиха медийно, чудесно го представиха там. Алигатор, крокодил, какво беше? Крокодила идва да ви изяде. Ами пусни го за 3 минути, може път днеска да му е деня да дръпне тук една атака, накрая да вкара един гол, Асприля вкарва май на Левски с друг екип, така че няма да е сензационно. Вкарай го него. Защо ще вкараш Менокоф? Не разбирам. И тук говоря за мисловен процес. Не, някой ще каже, бе, какво се фаща сега за някаква смяна в 93-та минута? Не, бе, тук говоря за нагласата към, нали, защото това са предварително начертани намерения. Тренерския щаб много добре си знае къде, кой, как, при какво развитие, какво да се прави, така нататък и така нататък. Така че от тази гледна точка тези неща не са за подценяване. Абсолютно трябва да се вземе предвид, че това не са случайни импулсивни смени. Такава е била настройката. Ще пуснем. Както и да е. ЦСКА и към приключване на първия полусезон има още на два матча, които трябва да бъдат взети. Разбира се, трябва да започне усилена работа и веднага с мачовете от втория полусезон, тъй като те ще са преди паузата. ЦСКА продължава да наваксва точки, но днешният матч за мен бе едно доказателство. В сектор Г, тук понеже поглеждам към сектор Г, бе издигнат през второто по време един плакат. Той е по по-друга тема. Ще опитам да го парафразирам. Беше в смисъл, обичайте ЦСКА, не си създавайте идоли, или не обичайте идоли, или измислени идоли, или нещо от сорта. Пак казвам, тема на друг разговор. Знам много добре за какво е този плакат, но ще го използвам за друга тема. В ЦСКА трябва малко да намалят еуфорията, трябва много да се бачка, има потенциал, има накъде да се развива игрово, спорттехнически отбора, така че за мен
не трябва да се подлъгват, че до сега с тези 5 поредни победи са направили нещо страхотно. ЦСКА, с изключение на Локомотив Пловдив, който бе лидер в класирането и все още е, победи в тези 5 поредни победи единствено отбори от долната половина на таблицата. И Ботев Пловдив, и Бероя, и Локомотив София. Ако щете и 48, те също в момента някъде на ръба са там на долната половина, или поне бяха, когато ЦСКА ги победи. Така че от тази гледна точка не е направено някакво чудовищно постижение. Това, че си бил Ботев Пловдив и Локо Пловдив два пъти поред, окей, чудесно, страхотно, Локото са супер сила, жесток отбор, ама не дейте да си създавате бързо идоли. То два мача, то е страхотен. Майкъл Естрада вкарал два мача голове. Е, такъв не е стъпвал на армията. Кажи го да е, че ми избяга Емануел Шакич. Жесток, велик. То номер едно. Това са футболисти, които играят в България и които все пак са с някаква сравнително лимитирана стойност. За съжаление се видя, че основният двигател на ЦСКА Тобиас Хайнц днес видимо не му бе ден, бе изнервен, дори накрая получи и жълт картон, е така от нервност, един фал глупав зад централната линия, абсолютно ненужно. Така че Хайнц, когато категорично определихме, и тук съм съгласен, за мотора, двигателя, човек, който най-произвежда качествените неща в ЦСКА, от него зависи като цяло формата и играта на отбора в дълга серия в даден мач. Днес нямаше ден. И ето, Тобиас Хайнц нямаше ден днес, защото и той все пак не е Лео Меси, не е свръхзвуков футболист. Той все пак е футболист, който играе в българската първа лига втори сезон поред, не в примера дивизион или в Бундеслигата, така че ето, не играе Хайнц, горе-долу зацикля цялата игра на ЦСКА. Спирам до тук, те първо ще си говорим, още има до края на календарната година супер интересни матчове, само от ЦСКА си зависи при правилна и добра работа да продължи с трупането на точки. Драма няма от това, че си завършил Хикс с Лески, но малко по-леко с крайните изводи, с дитирамбите. Малко по-леко, трупайте, като мравчици, тихичко, тихо мълком, и ще видим накрая какво ще излезе. В края на тези бутонки традиционно правим две прогнози благодарение на нашите приятели и партньори от WinBet. И двата мача са от утрешната програма на Premiership, тъй като повечето интересни мачове са днес, обаче няма как да ги прогнозираме сега. Брайтън Ливърпул най-напред от 16 часа утре. Брайтън Ливърпул, абсолютно за мен голов матч, над 3 гола и половина за 1.90 е за мен доста сигурна инвестиция и прогноза. Но голямото дерби в Англия, Арсенал срещу Ман Сити, също утре, неделя от 18.30. Тук ще предложа нещо по-скромно, двоен шанс едно хикс за 1.57, защото все си мисля, че Арсенал няма да загуби този матч. Ако някому се струва нисък този коефициент, да опита нещо друго, те първа от излизането на бутонките, програмата в WinBet ще бъде изключително интересна и тази вечер, и утре. След това предстои пауза, пък има двубой за националните тимове, така че ще имате също и там възможности. А възможности много пред ЦСКА днес за голове нямаше. По-скоро постна продукция и от тук на сетне здраво работа, по-малко приказки, по-малко газарийки и повече работа. Още нещо ще го повторя, но това е единственото, което ми хрумва в този момент за ЦСКА. Чао от мен!